Здравейте, приятели! Аз съм Самил Петров. Знаете, че Борса Binance от края на миналата година спря своята програма с картата и много приятели и познати ме питат как биха могли да си теглят пари от борса. Затова аз днес ще ви разкажа за борса Bybit. Това е голяма борса, която е ситуирана в Азия. И в тази борса вие имате възможност да си заявите дори две карти. Ето аз ще ви покажа в момента. В моя акаунт имате възможност да си регистрирате веднага ваша карта за онлайн разплащания и съответно да си заявите и физическа карта. Сега ще ви покажа двете карти. Ето е моята карта за онлайн разплащания, която се генерира веднага след като вие си направите регистрация и верификация на вашия акаунт. Съответно, можете след това да си дадете заявка за физическа карта, която да получите абсолютно безплатно на вашия адрес. Тази карта ще дойде в рамките на 30 дни. Ето тук е изписано, че в рамките на 30 дни вие ще получите вашата физическа карта на вашия адрес по почтата. Сега ще покажа как може да си направите регистрация на тази борса. Необходимо е да имате реферален линк. Под това видео аз ще сложа моя реферален линк, който желая, може да си направи регистрация след мен. Съответно, аз ще му помагам след това по отношение на работата с тази борса. Отварям браузър, в който съм си сложил моя реферален линк и съответно тук регистрацията се извършва чрез имейл. Да, и съответно си слагате парола. Паролата трябва да бъде минимум 8 знака до 30. Трябва задължително да имате голяма буква, малка буква и съответно някакво число. Така и съответно тук вече е кода на моя реферален линк. Натискаме бутон създаване на акаунт и акаунта вече е създаден. На имейла се изпраща съответно код. Този код трябва да го видим от имейла и да го поставим в тези поленца 692608. Продължава нататък регистрацията. Това е вече вашия акаунт и сега е необходимо да бъде направена верификацията. Натискаме бутона Започни верификация сега. Препоръчвам ви верификацията да правите от вашия телефон, тъй като много по-лесно ще може да си направите снимка на личната карта отпред и отзад и съответно след това е необходимо селфи да направите. Натискаме бутона Верифицирай сега и тук системата ме пита дали ще си направя верификация с лична карта, с паспорт, с шофьорска книжка или пък с документ за резидент. В случая аз избирам лична карта, натискам Потвърди и се отваря следващото меню, в което системата ме пита дали живея в Щатите или пък съм съответно гражданин на друга държава. Избирам други и натискам бутона Продължи. И сега вече системата ме пита дали ще направя, т.е. да си включа камерата, за да мога да направя верификацията. Но аз мога да продължа чрез натискайки на този бутон отдолу, продължи чрез телефон. Като натисна тук продължи чрез телефон, ми излиза QR код. Сканирайки този QR код с телефона, веднага се отваря акаунта на телефона и системата ми разрешава на телефона да продължа да направя моята верификация. Съответно, ще е необходимо да си направите снимка на личната карта отпред и отзад и едно селфи. Аз това няма да го правя в момента, всеки може да се справи сам. След като направите тази верификация, след това в рамките на около час вашия акаунт ще бъде верифициран. Следващата стъпка е вече да си заявите карта, но когато отидете на менюто за заявяване на карта, ето аз сега ще отворя тук при мен, първо трябва да се заяви виртуална дебитна карта. За да заявите виртуална дебитна карта, системата ще ви поиска да си въведете вашия адрес, съответно въвеждате си данните и след това се създава вашата виртуална карта. Може да ви изпрати системата код на имейла, с който да потвърдите създаването на виртуалната карта. След като се създаде виртуалната карта, следващата стъпка е да си заявите физическа карта.
Както казах, физическата карта вие ще получите на вашия адрес в рамките на 30 дни. Тук има една особеност, че ползвайки вашата карта, вие също може да получавате и кешбек до 10% при различни търговци. Това може да се види в сайта, съответно. Така че тук използването на картата се стимулира с този кешбек. Нямате абсолютно никакви такси при тегляния, което е също много важно. Като тук лимитите, дневният лимит е до $5000. Знаете, че в Binance дневният лимит беше $270, който може да теглите на банкомат, имам предвид. С физическата карта тук е $5000, така че имате доста по-голям лимит. Както и при Binance, тук също имате възможност да теглите вашите пари от борсата към ваша банкова сметка. Това ще го покажа в друго видео, когато ще правя по-подробно. По-подробно ще покажа как се работи с тази борса. С това видео исках просто да ви покажа как може да се направите регистрация, съответно как да си направите верификация и как да си заявите карта. В следващото видео ще покажа по-подробно как се работи с менютата и съответно ще ви покажа как бихте могли да правите тегления, както към ваша лична банкова сметка, така може да теглите с криптовалута, но в следващото видео аз ще ви покажа по-подробно как се работи с самата борса. Благодаря за вашето внимание. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се свършите с мен. Аз ще оставя моите координати под това видео. Пожелавам ви приятен ден!